Здравейте отново! В предишния модул на обучителния курс 7-те ключа за ефективна поддръжка на системи за управление разгледах процесния подход. Ще припомня само, че за успешното управление и поддръжка на системата е необходимо разглеждането и управлението на дейностите в организацията като взаимно свързани процеси. В този модул ще обърна внимание на един особено важен и ключов момент – отговорността на ръководството. Всичко започва от ръководството и свършва там. От ръководството зависи как ще управлява организацията и какви резултати ще постигне тя. В този смисъл от ръководството зависи как ще се приложат добрите практики за управление, заложени в стандартите, и как ще поддържа и развива системата за управление. И може би тук е мястото, където трябва да направя едно важно уточнение, като разгранича понятията ръководител и лидер. Съвременните управленски теории наблягат на лидерството и неговото значение за постигането на успех, защото лидерството е процес на оказване на въздействие върху дадена група в организацията за постигането на определени цели. А от постигането на целите се определя и ефективността на системата за управление. Тоест, за да бъдат ефективни нашите системи за управление, се нуждаем от лидери. Лидерите, за разлика от ръководителите, се фокусират върху хората, като ги вдъхновяват, мотивират, сплотяват, водят, влияят им. Лидерите осмислят стратегията, създават визията и определят посоката. За мен ръководителят и лидерът не са изключващи се понятия, а взаимно допълващи се. И ако в повечето организации наблягат на ръководството, то успешните насърчават лидерството, чрез което се осигуряват политика и цели в съответствие с стратегическата посока, разбиране на политиката и нейното следване от персонала, постигане на набелязаните цели, необходимите ресурси, управление на промяната и изменение на системата за управление, насърчаване на подобренията и иновациите. Практиката показва, че политиката и целите се определят в момента на разработване и внедряване на системата за управление и после се забравят или просто се отчитат като актуални машинално, без да се анализират или актуализират. Защо обаче са толкова важни политиката и целите? Защото те показват посоката и стъпките за постигането на крайната цел на организацията. Защото те показват стремежа, вярата и виждането на ръководството за развитието на организацията и защото те показват на хората какво е важно, какво се цени от дадена организация и какво се изисква от тях, за да бъдат част от нея. Затова те трябва да знаят за тях и да ги разбират. Как е възможно това? Като се разпространяват по подходящ начин. Политиката и целите трябва да достигнат до знанието на всеки служител от организацията и да бъдат обяснени по начин, позволяващ вземането на решение и изпълнение на дейностите в съответствие с тях. Защото ако, например, сме поставили в центъра на нашата политика удовлетворяването на изискванията на клиентите, всеки служител трябва да знае и да разбира значението на това. Ако сме взели твърдото решение да следваме политика за опазване на околната среда, всеки служител трябва да знае какво означава това, какво се изисква от него и как с действията си той би допринесъл за изпълнението й. И тук стигаме до най-трудната част – определянето на политиката. Ключово условие при определяне на политиката е ръководството да е искрено убедено и да вярва в посланията на фирмената политика. Това ще позволи чрез своя пример всеки ръководител да се превърне в лидер, който ще осигури единство на целите и посоката на развитие на организацията и ще помогне като поведе хората в посока на изпълнение на поставените цели. Тогава това няма да бъде просто разлепен на различни места в организацията лист хартия, подписан от ръководството, а ще бъде вашата политика, която хората с готовност и желание ще следват. Определянето на политиката и целите е отговорност на ръководството. Отговорността тежи, защото от взетите решения зависи бъдещето на организацията. Затова голяма част от организациите срещат трудности в изразяването на своята политика.
а още по-големи в разгласяването. А политиката не е нищо друго, освен ясно изразяване на отношението на организацията спрямо определено нещо, като например качеството, околната среда, здраве и безопасност, сигурност на информацията, социална отговорност и така нататък. Като пример ще посоча основните акценти от политиката на моята организация – Качеството ЕОД, част от които са: фокус към клиента, защото вярвам, че успехът на моята организация е пряко свързан с разбирането на настоящите и бъдещи потребности и очаквания на клиентите и тяхното удовлетворяване. Устойчиво развитие, смисъл за бъдещето и опазването на околната среда. Защото дори като организация в сферата на услугите, считам, че тя трябва да даде своя принос в опазването на природата. Практически това се изразява освен с управление на използването на природните ресурси, така и в разработването на системи за управление, използващи съвременни технологии за управление на документи и записи, например, с цел намаляване на разхода на хартия, използване на тонер и други ресурси. Процесен подход, защото съм убедена, че постигането на резултати е свързано с разглеждането и управлението на дейностите в организацията като процеси. Решение основани на факти, защото фактите, доказателствата и анализът на данни ми дават възможност да бъда обективна и да съм сигурна в правотата на взетите от мен решения. Управление на взаимоотношенията, защото вярвам, че бъдещето на моята организация е свързано с създаването на дълготрайни и взаимно изгодни отношения с моите партньори и доставчици. Непрекъснато подобряване, защото вярвам, че подобряването на постиженията е нещото, което движи организацията напред и това е моя постоянна цел. Може би ви прави впечатление, че за основа на политиката са използвани част от принципите за управление на качеството с добавка акценти за опазване на околната среда. Това е така поради спецификата на моята организация, която е микрофирма, занимаваща се с консултантски услуги и виждаща бъдещето си с развитието на открити, стабилни и взаимно изгодни партньорства. Давам този пример с цел да ви покажа и по възможност да ви убедя, че всяка организация трябва да разработи сама своята политика на базата на дейността и стратегическата си посока за развитие. Като във всяка една политика трябва да се усеща виждането и убеждението на ръководството по отношение на основните направления. Една организация може да се стреми да стане пазарен лидер, друга да е иновативна, трета социална. Всяка организация е различна и политиките са различни дори и на организации, занимаващи се с един и същи предмет на дейност. Трябва да откриете вашата мисия, визия и ценности и ясно да декларирате тяхното следване. Само тогава политиката от обикновен лист хартия ще се превърне във вашата политика и средство за придвижване на организацията напред към желаната от вас посока. А сега малко практически насоки. Какво можете да направите на практика по отношение на вашата политика? Опитайте се да бъдете искрени и отговорете на следните няколко въпроса. Каква е причината за съществуването на вашата организация или каква е нейната мисия? Опитайте се да го формулирате просто и ясно, така както го усещате и разбирате, като например Качеството ЕОД съществува за да помага на организациите при разработването, внедряването и поддържането на ефективни ISO системи за управление и да предоставя познания чрез различни форми на обучение и консултации. Или по-кратко казано, мисията на Качеството ЕОД е да помага на организациите да постигат своите цели. Второ, каква иска да бъде организацията или каква е визията за нейното бъдеще? Пример за отговор на този въпрос мога да посоча пак моята организация. Като мисията на Качеството ЕОД е да бъде иновативна организация, която предоставя висококачествена и компетентна консултантска услуга и познание, позволяващо на клиентите да постигнат своите цели чрез използването на съвременни подходи и технологии.
Или визията на качеството ЕОД е да бъде знаеща, можеща и иновативна организация. Трето, как ще постигнете желаната от вас визия? Например, чрез непрекъснато обогатяване на знания, анализ на потребностите и очакванията на клиентите, анализ на средата и развитието на технологиите и така нататък, в зависимост от вашата мисия, разбира се. И последно, какви са вашите ценности? Моите са насочени към коректно отношение, ясни правила и отговорности, подкрепа на творческото отношение към работата, морално удовлетворение от работата и така нататък. А какви са вашите? Въпросите изглеждат прости, но всъщност изискват задълбочено мислене с поглед към бъдещето, където отговорите се намират трудно. Но пък усилието си заслужава, защото отговорите стоят в основата на бъдещото развитие на организацията. След като сте си отговорили на въпросите, прочетете внимателно вашата политика. Мислите ли, че е подходяща за вашата мисия и визия? Ще доведе ли до постигането на желаната от вас визия? Дава ли насоки за постигане на визията? Има ли направления, които не са актуални към настоящия момент? И още нещо. Какво задължително трябва да добавите? Възможно е да се наложи да промените вашата политика, а може и да се окаже, че тя е напълно съответства на вашата текуща представа и състояние. Важно е в случая, че сте я прегледали и че сте се убедили в това. Сега вече спокойно и гордо може да заявите, нашата политика е адекватна и актуална. Но това не е краят, а началото на края. Защото до тук сме поставили основната, главната цел пред организацията, а от тук нататък предстои да определим стъпките за нейното постигане. Тоест да насочим нашето внимание към определяне на краткосрочни цели. Какво представляват краткосрочните цели? Това са целите, които обикновено обхващат периода от 6 до 12 месеца и дават насоки за това какво трябва да се направи през предстоящата година по дадено направление, за да се придвижим една стъпка напред в постигането на главната цел. Тук няма как да преписваме всяка година едни и същи цели, защото това означава, че организацията стои на едно място и по никакъв начин не се движи напред, което със сигурност не е така. Но дори да е запазила състоянието си, това пак води до взимането на конкретни решения, които са различни от миналия период. И това ще бъде така, защото най-малкото средата се е променила. При определянето на целите, организацията трябва да се съобразява с това, те да съответстват на политиката на организацията, нормативните изисквания и другите изисквания, които организацията сама е приела да спазва, като например изискванията на различни сдружения, камари и други институции. Освен това, краткосрочните цели трябва да бъдат измерими и да отговарят на следните въпроси. Какво трябва да се направи? Какви ресурси са необходими? Кой ще е отговорен за постигането на целта? Какъв е срокът за постигане на целта? Как ще бъдат измерени резултатите или как ще разберем, че целта е постигната? Така определените цели трябва да бъдат разгласени и разбрани от съответните отговорни лица. Няма как да очакваме, че даден служител ще извърши дадена дейност, без да му е обяснено точно и ясно какво се очаква от него и в какъв срок. И естествено да не забравим да проверим това. Не е достатъчно да поставим целите. Все пак сме заинтересовани целите да бъдат изпълнени и за това трябва да се погрижим това да се случи, като периодично преглеждаме изпълнението и при необходимост вземаме решения за допълнителни действия. Повече за прегледа и анализа на изпълнението на целите ще научите в последния модул от обучението 7-те ключа за ефективна поддръжка на системи за управление, анализ и действие. А сега малко практически насоки.
Анализът на постигнатите резултати и цели се извършва по време на планирания преглед от ръководството. Той се явява част от отговорностите на ръководството и ще бъде разгледан подробно в последния модул от обучението. Но за практическото обучение ще ви насоча към документа, произлизащ от провеждането на прегледа от ръководството, който може да бъде с различно наименование, от протокол от преглед на ръководството до доклад от преглед на ръководството или нещо подобно. В него трябва да бъдат разгледани резултатите от приетите цели и да са взети решения за предстоящия период. Интересуват ни целите за следващата година. Ще обърна внимание, че целите могат да бъдат формулирани в отделен формуляр, ако в системата е разработен такъв. След като намерите целите, ги прочетете внимателно и за всяка цел опишете какво трябва да се направи. Второ, какви ресурси са необходими. Трето, кой ще е отговорен за постигането на целта. Четвърто, какъв е срокът за постигане на целта. Пето, как ще бъдат измерени резултатите или как ще разберем, че целта е постигната. Ето един пример. На първия въпрос, какво трябва да се направи, целта е да се намалят рекламациите до 2% от произвежданата продукция спрямо 2013 година. На втория въпрос, какви ресурси са необходими, решаваме, че ще бъде необходим един служител, който ще извършва краен контрол на готовите изделия и времето, което ще му отнеме, ще бъде 4 часа дневно. В случая възможно е да се добави изчисление на възнаграждението на съответния служител. На третия въпрос, кой ще е отговорен за постигането на целта, посочваме отговорника, който ще извършва съответния краен контрол и това е в случая ОТК. Четвърто, какъв е срокът за постигане на целта? Даваме срок за изпълнение на целта 31 декември 2014 година. Пето, как ще измерим резултата? Ще водим през целия период записи за постъпилите рекламации, съгласно утвърдената в нашата система за управление процедура управление на рекламациите. В края на годината ще се направи анализ на срещнатите трудности и спазването на сроковете за отстраняване на получените рекламации. На база на информацията за произведената продукция за 2013 и получените рекламации през 2013 ще се определи процента на рекламации спрямо произведените изделия. При получаване на резултат под 2%, целта ще се счита за изпълнена и като цел за следващия период могат да се определят дейности за запазване на постигнатия резултат. При получаване на резултат над 2% ще се извърши анализ на причините и търсене на възможности за неговото намаляване и поставянето му като за нова цел за 2014 година. Не изглежда толкова трудно. Опитайте и вие. Попълването на 5 точки за всяка цел ще ви даде необходимата яснота относно целта и нейното постигане. Това ще ви помогне в откриването на възможности за нейното разпространение, защото ще сте наясно кой е отговорен за постигането й и ще ви позволи да намерите най-подходящия начин за нейното разбиране от съответните изпълнители. Това от своя страна ще увеличи многократно шансовете ви за постигането на вашите цели, а оттам и до повишаване на ефективността на вашата система за управление. Друг основен момент, свързан с отговорността на ръководството, е разпределянето на отговорностите. В съответствие с целите на организацията, ръководството създава подходяща организационна структура, която да удовлетворява изпълнението на определените процеси. Защото за изпълнението на конкретната задача е, както вече разбрахме, необходимо отговорно лице. С процесите е същото. Практическият ми опит показва, че организациите срещат трудности при разработване на своите структури, най-често защото се смесват различните дейности, функции и отговорности. На този етап няма да се задълбочавам с разсъждения по темата, защото не е предмет на настоящото обучение, но ще обърна внимание, че е особено важно
Независимо как сте разработили вашата структура, да възложите и информирате служителите за техните отговорности и пълномощия. В процеса на работа можете да коригирате структурата, но служителите няма да правят това, което се очаква от тях, докато не им го възложите и то по начин, по който те да го разберат. Всички знаем, че отговорностите на служителите се представят длъжностните характеристики, но също така всички знаем как се пишат тези длъжностни характеристики. Така че отделете време за това и проверете дали заложените в системата за управление отговорности съответстват на реалните ви представи и намерения и при необходимост ги променете. Повярвайте, наистина е важно. Важно е за вас и за вашите служители. Говорейки за отговорности, ще обърна по-специално внимание на отговорника на системата за управление. Много често задълженията и отговорностите по управление на системата се възлагат на служител с недостатъчна заетост с цел уплътнение на времето. Това е много погрешен подход. Ключов момент тук е, че отговорник на системата за управление не може да бъде кой да е служител на организацията, а единствено и само член на ръководството. Защо това е така? Защото за да се управлява независимо какво, са необходими определени права и отговорности. Един служител не притежава нито тежестта пред останалите, нито правомощията да взема решения, свързани с управлението на системата, да упълномощава персонала за изпълнение на определени дейности, да възлага задачи и да контролира тяхното изпълнение. Всичко това са права, отговорности и задължения на ръководството, които то трябва да поеме в свои ръце, ако иска да постигне целите си и оттам да повиши ефективността на системата си за управление. А кой е вашият отговорник на системата за управление? Представител ли е на ръководството? Ако не е представител на ръководството или просто не е подходящия човек, вземете мерки и възложете отговорността на който трябва. Повярвайте ми, разликата в управлението и ефективността на системата е огромна. Разбирам натовареността на ръководителите и не казвам, че те трябва да изпълняват всички дейности по системата, но отговорността за управлението на системата може да бъде поета само и единствено от ръководител. А изпълнителската част на позицията може да бъде възложена на всеки един служител от организацията, подходящ за целта. Това бяха основните моменти по отношение на ангажимента и отговорностите на ръководството. Надявам се да сте си изяснили ключовите моменти за поддръжката на системата за управление и модулът да ви е бил полезен. В следващия модул ще обърна внимание на третия ключ за ефективна поддръжка на системите за управление и това е управление на ресурсите. Важен модул, касаещ ресурсното осигуряване на целите, защото ако не разполагаме с необходимите и подходящи ресурси, няма как да очакваме изпълнение на целите. Дори и да имаме огромното желание за това. Благодаря ви за вниманието и ви очаквам на следващия модул управление на ресурсите.